Колко пак са правим Шадо Хекс, брайни. Здравейте, аз съм Шадо Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ. Точно така, най-накрая с Монстъра се разбрахме и влязохме обратно в Омето. От наистина доста дълго време не сме идвали тук, а днешната тема ще ни бъде завършващите. Така, бъдете спокойни. Скоро отново ще има Оме ТВ. Измислили сме следващите теми и мога да ви гарантирам, че ще ви бъдат дори още по-интересни. А ако искате да ги видите възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Виж, единственото хубаво е, че за първи път го снимаме през деня, така че... Си мислиш, че ще е нещо по-различно ли? Да, всъщност няма да се напили толкова. Стой да видя какво имам. И той тръгна в залеза. Той отлетя, няма да се върне никога. Матурите всъщност наближават, всъщност на практика са на вратата. Така че е нещо с матури. Е, няма как с матури да направи. Кефиме как мисля на вас. Случайно ако реши после като едитва да го качи. Какъв съм добричък, давам му безплатен контент. Монстъре, мисля, че го измислих. Нали знаеш, че матурите са сега? Да. А? Еднакво ли мислим? Завършващ. Айде. Чай си взема някоя риза. Такъв идвам някъде си и единственото нещо, за което се сещам, че са абитуренските. План е следния. Видаме човек, ти ще ми кажеш кога съм намерил някой да се задържи. И аз почвам. Добре, добре. Така, добре, готов ли си? Аз ще кринжна моментално, човек, аз ще умра на място. Кажи кога да пускам. Давай. Изглеждаш срам ме! Срам ме! Ти си изглеждаш нелепо, човек, смисъл, какво ти кажа? Какво направиш? Чакай, ето въпрос е, че с Пейса не работи. Няма да стане така, не мога да разчитам на тебе. Как? Чакай малко! Не, не, според мен трябва да си го направя просто с очила. И всеки път като видя някой, да си го пускам кой каза. Не виждам друг вариант. Добре, така го правим. Само че въпросът е, че нямам очила, освен тези от киното, деца 3D. Те по принцип не се вижда. Се отразява някакво. Айде, готов ли си? Айде, де, аз не ми е лош, на теб ти е лош. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10, 11, 12, ооо! Какво става? Това беше като кулдаун за махане. Дали? Ужас! То си речеше в очите, че ще махне между друго. Е, що? И те се включиха, аз не ги чувах, ама... Тя се включи, ама по принцип така като се усмихнат и леко мазичко, така и... Усещаш на къде бият нещата. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсе, дванайсе. Ооо! Какво става? Това човек има всичко на енергия. Бах ти лудия пич. И той си надупчил някаква музика. И кучето му се радва отстрани. Едно! Ти си известен! Ти си известен! Известен си! Как беше името? Чакай, стой! Как беше също? Чакай, стой! Шадо Хекс! Да, здрасти! Да, здрасти! Здрасти! За първи път! Бобите ми! Аж интересно. Какво става? Нищо при теб! Еми... Те решихме да се правим на абитуренти с Монстъра и да снимаме и сме тук. Какво? Клип или нещо ще пускате ли? Да, да, това питам. В момента снимам нещо против да ви пусна. Не! Добре, супер. А кога ще качиш видеото? Оха ми, до края на тази седмица, която идва. О, добре, супер! Чао! Чао, чао! Този път беше на едно и не ме скипнаха, не мога да повярвам. Е, защото те разпознаха. Не знам. Обикновено хората скипват странните неща. Е, какво е странното по принцип на това в момента? Смисъл, виж са. Странно е, но е тематично странно. Не е толкова странно, колкото други неща. В принцип мога да слуша шапка, ама шапката ми е идиотка.
Перфектно ти е начин. Да слагам. Слагай. Война шапка си сложи на темето да го закриеш ти. Чакай, разкопча се. То не беше закопчано през цялото време, само да ти кажа. Аа! И ти го казах два пъти. Аа! Казвам, все едно съм на плажа. Не беше другото. Кво така ли видя махам? Изглеждаш ужасно, ама затова точно трябва да оставиш. По-малко се разпознаваш между другото. Ако махнеш зеления екран, може и да не те разпознае някой, който те гледа. Не, няма, няма такъв шанс, ама... Абе, да. Кой казва? О, Васето! Едно! Васето! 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 Синка, всичко ще направя с Васето! Здрасти, какво става? Снимаш ли? Васе! Как си? Добре съм, брати, как си? И аз нещо против да те оставя в клипа. Еми, мама ще ма би. А, как? Добре. Няма, да. Ще я набия, ако те посеги. Какво каза? Айде. Викам базикам се, нямаш проблеми, вкарай ма. А, добре, супер. Откъде си? Стара Загора, ти. Дупница. Викам монстъра. Да, да, с него говоря в момента. Кажи му, че му го дам на устата. Знаеш ли, че ще кажа нещо? Не помня, чува. Чуте. Ева. Добре, радвам се, че си видяхме. Пожелавам ти лек ден. Чао. Лека вечер. Не мога да повярвам. Леле, монстъре, щупиха ти кръста, ей. Едно! А, тази какво прави? Три! Четири! Пет! Шест! Но, ще може да го! Здрасти, какво става? Човек, търсим цяло колоне, само да те намерим, че бе всички ги скипвахме! Нито скипвахме! Е, чакай малко то, как знаете, че съм тук изобщо? Скип... момичето, което е зад лаптопа, те скипна! В принцип не съм влизал тук, може би от 2 месеца. Всеки ден сме тука. Баш всеки ден. Аз поне. Еми, то повечето хора скипват като цяло, като видят нещо по-нестандартно. А знаете, че аз тука без тема не влизам. Днеска е абитуренска. За следващите два пъти сме измислили още по-яки теми, така че може пак да се видим. Нещо против да ви оставя в клипа? Не. Не. Добре, супер. Еми, пожелавам ви лек ден и се видиме пак най-вероятно. Чао. Чао. Дай му! Васе, ти ли си, бе? Не! Не! Това не го очаквах. Не. О, не. Супер си, давай, продължавай. Можеш ли да изфириш нещо, което знам? Мога, добре, чакай. Мисъл как... Болечка! А... Не! Скипна ме! Не! Мисля, че си бутна слушалките върху мишката. Не! Ще го намериш пак, давай търси. Ще си... Давай, ще най-доброто нещо. Бога. А? Shadow Hicks? Shadow Hicks! Здрасти! Еми... Нищо при тебе. Добре, долу бива. Снимам ли? Да, нещо против да те оставя в клипа. Не, няма проблем с това. Тъй като днешната тема са ни завършващите и по принцип започвах с това, обаче не знам защо не го включих. Ай. Хайде да, аз съм абитуриентка. А, супер, айде за тебе. Давай за бургерите. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А ти завършил ли си? Аз ли, да. Преди колко време? Сабан, 2 години. Откъде сте? Пазарджик. А, супер. Ти откъде си? Дупница. Ами, аз ще ви оставям. Добре, пожелавам ти приятна абитуренска и весело изкарване. Айде, благодарим. Чао. Айде. Аз мисля, брат, то ти казвам за това предно. Но! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, здрасти. Да.
Чугаш ли се? Ебаваш ли се с мене, бе? Не. Да. Тъй като днешната тема ни е завършващите, на тебе колко ти остава до завършването? 4 години. Имаш време. Много. Какво правиш твоя сайт? Скучая ти. Снимам нещо против да те оставя в клипа? Не. Добре, супер. Какво учиш? Ами, по принцип влязох в механото, ако знаеш, във Варна, с промишлен дизайн. Ясно, ами малко ми е далече Варна и не ги знам училищата. Да. Но миналото лято идвах там и това лято пак ще идвам. Ами добре, супер, радвам се, че не ме скипна. Тези дни ще бъде качен клипа, така че можеш да се очакваш. Супер, ще харесам видеото и ще се абонирам. Мерси, чао, чао, хубав ден. Чао. Работа, момичето. Обаче забележи, че днес всичките само половината им лице се вижда. Обикновено и аз, когато едно време влизах в Omegle, когато нямаше Ome TV и не снимах, влизах с половин лице. С цел сигурност. Мисъл, има хора, на които не им е комфортно да си показват самоличността. Тия, брат. Ей го Shadow Hicks-а, бе! Ей го Shadow Hicks-а, бе! Кво става? Е, нищо тука, малко тролим ц***. Аха, ясно. Всички тролим. Нещо против да те включа в клипа? Нямам проблеми. Супер, откъде си? От Пловдив. А, майна таун. На колко си? Че, познай, аз ти казах вече. Чакай, каза ми. Аз ти казах, че... 14. Моля? Що? Изглеждаш ми на поне 17. Ми на мен викат, дават ми 0-3 набор. Аз не знам кога толкова, викат само гласа. Еми, да, определено гласа. Може би това, че не те виждам в цял раз също има влияние. 1,70 съм, то нисък съм. Ами аз съм 1,74, какво да кажа? Абсолютно всички, които срещна в момента, викат, той ще окей са вътре, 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 вътре. Знаеш си за добре, това. Добре, добре, сеш го срещна и айде, ето. Еми, по принцип не съм влизал от 2 месеца тук. Да, то ти правиш и клипове, да. Да, и в момента, нали, днешната тема е завършващите, пък за натам сме измислили още по яки неща и така. Еми добре, пожелавам ти лек и приятен ден, благодаря, че не ме скипна и може да се очакваш в клипа тази седмица. И на теб, айде. Чао, чао. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Кво става? Ще завършим ли? Еми, аз съм завършил преди бая време. Ти геймър ли се? Ами да. И аз съм геймър. Супер, какво цъкаш? Виж кой е тук. Ехе, найс, найс. Имаш ли YouTube канал? Или си цъкаш за тебе си? Аз преди стримах в Twitch, ама вече не стримам, вече само се вцъквам. Супер, аз в момента снимам обаче нещо против да те включа в клипа. Не, аз нямам против. Супер, на колко си? На 22. Мале, ти си по-малък от мене. Сега, колко си? 23. 23. 9-9 ли? 9-8. 9-9. Къде си? Дупница, ти? Аз съм от Разград. Супер, идвал съм там с Лудогорец, като сме играли. Защото преди тренирах футбол и сме играли срещу тях. Ами добре, аз обаче ще те оставам и ще преминавам нататък, ще оставя някои неща от разговора и ако гледаш клипа, може да се видиш. Добре, добре, братенец, хубаво, мерси. Супер, лек ден. Айде, чао, лека. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.